Няма как да не ме вълнува. Посоката към нещо невидимо. Към нещо супер мощно. Тази супер мощност идва отвътре. Когато ограничението става свобода, тогава се създават условията за всичко, за което човешката душа и човека някога са мечтали. Границите на самия човек, ако те не се търсят, ако те не се тласкат настрани в разширение, значи просто си губим времето. В никоя една професионална институция не можеш да кажеш някого или да го санкционираш, поради това, че неговото сърце е било лениво. Ако ние не докоснем себе си, значи всичко е напразно. Ако не можеш да докоснеш себе си, не можеш да докоснеш и другите. Мисля, че човеците са изумителни. Мисля, че самият човек е най-голямата мотивация.